Кога безобидните шеги с просто надуване на клаксон могат да вбесят хората. По едно време, ако си спомняте, всички правеха какви ли не пранкове, за да привлекат гледания и се мислиха за недосегаеми. В един момент обаче шегите отиват твърде далеч и освен наранявания и арести, цели държави биват подлъгани. Например, британците си мислили, че спагетите растат по дърветата заради пранк на Швейцария. И наистина ли лондонският Биг Бен ще стане дигитален? Да започваме. Клоуните. По едно време тези пранкове, където маскирани като клоуни хора плашат случайни минувачи през нощта, излязоха извън контрол. През 2016, когато се стигна до пик, клоунската мания беше станала толкова вайрал, че полицията, най-вече в САЩ и Великобритания, е получавала по стотици сигнали на ден. В Калифорния един такъв клоун беше нокаутиран от уплашен мъж, а в Англия 18-годишен пранкстър беше осъден, след като гонел бременна жена с резачка, моля ви се. Други пък бяха решили, че е мега готината идея да излизат посред нощ пред коли, като едва не предизвикат катастрофа или пък най-малкото да ги блъснат. Най-плашещ обаче остана клоунът Ринкълс от Флорида, когото родители можеха да наемат, за да плаши непослушните им деца. Честно да ви кажа, след тези кадри, които току-що видяхте в леглото, си мисля, какъв родител трябва да си братче. Нали знаете, че стресът може да предизвика диабет и какво ли още не на детето? Независимо дали е за слава, лайкове или просто забавление, тези пранкове понякога излизат извън контрол. Има и много случаи с клоуни, които не мога да ви покажа тук, защото са завършвали в болница. Шега с приятел. Това на екраните ви е сам Пепър, британски ютубър и участник в техния Big Brother преди години. Той реши да се възползва от телевизионната си слава, като създаде YouTube канал с крайно противоречиво съдържание и естествено го затри след едно от видеята си. През 2015 излезе клип, в който Пепър и негов приятел залавят техен познат, слагат му турба на главата и го отвеждат на покривна сграда. Не мога да ви покажа много неща и повечето са блърнати, извинявам се, но са наистина крайно неприятни за гледане. С две думи, инсценират по-брутално отвличане. Този русият вдясно е отвлеченият, а двамата вляво са похитителите на шега, която обаче се превръща в истински кошмар. Нещата ескалират, когато единият маскиран се прави, че гръмва друг отвлечен. Дори след като истината била разкрита, момчето продължава да е в паника и в истински шок. Както видяхте, за малко да докарат инфаркт на момчето. Клипът предизвиква масово недоволство сред публиката и дори се организира петиция срещу ютубъра, като събират 100 000 подписа само за няколко дни. В крайна сметка Пепър сваля видеото и се извинява, но репутацията му никога не се възстановява. И така каналът му приключва. Вдигни за $1000. Тези двамата загубеняци вляво решили, че ще е много забавно да предизвикват здравеняци във фитнеса, като им предлагат по $1000 за дадено постижение. В случая обаче се захващат с грешния човек. Те му предлагат 1000, ако вдигне своя максимум на лежанка. Пичът се съгласява и си стискат ръцете. Отиват на лежанката и започват да го надъхват, като тежестта, както виждате, наистина е солидна. Това, което правят след това обаче, застрашава живота му. Те просто си тръгват и остават пичагата затиснат под лежанката. Слава богу, че все пак има човек на близост, който му помогна. Сещате се какво става след това, нали? Единият пранкстър дори нещо му наглее и му се хили, като му казва, че няма да получи $1000. Здравенякът естествено го събаря на земята. Смятате ли, че си е получил заслуженото или трябваше да има и още? Околосветското пътешествие. 100 годишнината от наскоро фалиралата компания Томас Кук става повод за един от най-популярните пранкове в историята на туризма. Много вестници във Великобритания публикували реклама, според която компанията предлагала околосветско пътешествие само за 260 паунда, което, както сеща, е страшна оферта.
Още същата сутрин пред офисите на компанията в цялата страна се събрали стотици хора, готови да тръгнат на мечтаното си пътешествие и дори се стигало до сблъсъци на опашката. Впоследствие се оказало, че такава оферта изобщо не съществува. Някой в маркетинг отдела вероятно си е позволил юбилеен пранк за сметка на фирмата. Сигурно е щял да напуска и му е било все тая. Служителите на Томас Кук били залети от обаждания на ядосани клиенти, а компанията се принудила да публикува официално опровержение. Макар лошата шега наистина да е създала хаос пред офисите, тя донесла и много сериозна безплатна реклама на Томас Кук, защото всички говорили за случая. В Озон.bg няма околосветски пътешествия, но пък за сметка на това има страшни оферти. Разгледайте и като изпишете ozon.bg/clash в браузъра си и използвайте този линк преди всяка покупка оттам, за да подкрепите мен и канала. Също, книгите ми за България са налични. Ако искате и обичате да пътувате, разгледайте и тях. Не ми яш от храната. Този известен пранкстър вдясно един ден решил да ходи и да яде от храната на хората без позволение, за да види как ще реагират. Повечето били спокойни и просто го гледали странно като невменяем. Но това се променило, когато попаднал на грешния човек. Във видеото виждаме как сяда до чернокож пичага, който си хапва спокойно пицата в парка. Гледаме. Не знам вие как сте, но аз лично много мразя да ми взимат от храната. Жертвата на това видео или на този пранк по-скоро е със значително по-къс фитил от мен. След секунди изяжда един тупаник в лицето и е направо долу в нокаут. Операторите отиват да видят какво е положението, но пичът не може да стане. Така става, когато оцелиш някой, на който не му е ден и решиш да се шегуваш с него. Интервю за работа. Представете си, че отивате на интервю за работа и всичко си върви нормално. Докато обаче през прозореца не виждате как огромен астероид пада към града. Как бихте реагирали вие? Ама честно. Всъщност на мястото на прозореца е поставен екран, който показва реалния пейзаж извън сградата. По време на интервюто стаята леко се разтриса, а на екрана или прозореца, както си мислили кандидатите за работа, се появява падащ към града огромен астероид. След това светлините угасват и нощните камери записват реакциите. Когато всичко приключило, кандидатите разбрали, че са част от реклама, чиято слоган била So real it's scary, или толкова реално, че е чак страшно. И съдейки по реакциите им, мога да разбера какво са почувствали и е вярно. Това бил пранк на LG, направен за да рекламира техните супер реалистични тогава Ultra HD телевизори. Видеото естествено се превърна в световна сензация и доказва, че понякога най-добрият начин да покажеш колко добър е продуктът ти е просто да направиш мега реалистичен пранк. Така, в средата сме. Дайте по един палец нагоре и продължаваме с още по-откачените пранкове. 10 години в кома. Стигаме до може би един от най-легендарните пранкове в мрежата, откакто съществува интернет. Ютубърите от канала Top Notch Idiots решават да си направят доста тежък майтап със свой приятел. На парти за отпразнуването на 3 милиона абонати, те му дават да си пиене доста алкохол, но пък и слагат и приспивателно в напитките му. Когато се отрязал напълно, те му спретват номер и той се буди в болница, където лекар влиза и му казва, че се е събудил от 10 годишна кома. Чуйте! Пичът изглежда направо шокиран и то разбираемо. Но мазалото тепърва започва. Първо влизат негови приятели с остаряла визия и го питат дали ги помни. Do you remember me, bro? Yeah. What? Talk though, bro. You're with Jessica, right? Yeah. Yeah. You got her pregnant, brother, and you have a son. А после през вратата минава дете, което се представя за негов 10 годишен син.
Обърканият мъж е в пълен ужас и изобщо не знае как да реагира, а лекарят и приятелите му продължават да поддържат илюзията, че са минали 10 години. Казват му, че светът е тотално променен от това, което той помни. И дори, че хората са срещнали извънземни и вече работят заедно. Така в стаята влиза медицинска сестра от филма Аватар, която да му провери системите. Чак след това, като че ли той започва да вдява, че нещата не са както трябва и всички избухват в смях. Пранкът стана супер вайрал, но естествено понесе и доста критики заради застрашаване на емоционалното състояние на пранкнатият. Война на световете. През 1938 година радио CBS неволно създава един от най-мащабните пранкове в историята. Радиото един ден обаче решава да излъчи адаптация на Войната на световете по романа на Хърбърт Уелс. Да, същия, в който извънземни ни нападат. Цялото нещо обаче е режисирано и разказано от много млад журналист. Представена като поредица от спешни новинарски бюлетини, историята звучала толкова реалистично и хиляди американци реално повярвали, че инвазия от друга раса е започнала и че Ню Йорк наистина е обвит в отровен газ. Хората масово излезли по улиците, като някои бягали към църквите, други излизали извън щата и звъняли на полицията. В края на излъчването студиото било обсадено от ядосани хора, а полицията едва му успяло да спаси обърканите шефове, защото те не знаели какво всъщност се случва. Когато истината излязла наяве, хората били напълно объркани, но и доста ядосани. Пранкът естествено не бил умишлен, но остава в историята като една от най-големите медийни заблуди, показвайки колко лесно хората могат да бъдат подведени от убедителна информация по медиите, макар и тя да звучи абсурдно. Дървесни спагети. В едно от най-гледаните предавания на BBC, Панорама, телевизията показва документален в кавички репортаж от Швейцария, където семейство най-спокойно си бере дълги спагети от клоните на дървета. Гласът зад кадър ентусиазирано обяснява как меката пролет и липсата на вредители осигурили отлична реколта от спагети тази година. В онези далечни времена спагетите били малко по-скъп деликатес във Великобритания и затова мнозина зрители повярвали напълно на репортажа. След излъчването на репортажа, стотици, че дори хиляди хора звънят на BBC с въпроса откъде и те могат да си закупят спагетено дърво. Макар да продължил само няколко дни, този пранк си остава в историята като един от най-великите медийни номера. Клажви, скъпи приятели, може да не расте по дърветата, но пак е пълен с витамини и натурални съставки. Наличен е в 4 невероятни вкусови комбинации, както по магазините, така и онлайн. Тези, които са ги опитали, могат да ми напишат коментар кой ви е любим. Биг Бен. Дървесните спагети обаче далеч не са единствения пранк на BBC. Националната телевизия на Великобритания си е утвърден пранкстър, ако така мога да ги нарека. През 80-та година в ефира на радио BBC World Service водещите обявяват новината в кавички, че часовниковата кула Big Ben ще бъде преименувана на Digital Dave и ще получи изцяло дигитален облик, за да е по-удобна за туристите. Вместо емблематичния звън на камбаните, Big Ben щял да пилка ето така на всеки кръгъл час и в 19 часа щял да има специална 5-минутна емисия на новините. Новината, разбира се, била измислена, но се превърнала в класически пример за медиен пранк. За финал не щеш ли водещите съобщават, че мащабните стрелки на часовника щели да бъдат подарени на първия зрител, който се обадил в студиото. Един ентусиазиран моряк дори успява да се свържи чрез радио чак от Атлантическия океан, само за да разбере, че е станал жертва на майтап. Кратерът. През октомври 2009 година малкото латвийско село Масаласа се превърна в сцена на един от най-зрелищните пранкове в Европа. Местни жители и медии направо изпаднали в паника, когато открили огромен димящ кратер в полето. Всички решили, че е паднал метеорит. Репортери пристигат на мястото, полицията и пожарната отцепват целия район, а учени са извикани да мерят радиацията. Медиите гръмват с новината,
а стотици хора от цялата страна се стичат, за да видят новата атракция. Изведнъж обаче се оказва, че метеоритът е част от маркетингов пранк, организиран от телекомуникационната компания Теле2 за нов продукт